Най-напред да се представите. Здравейте, казвам се Огняна Серафимова и съм тук да дам своя глас за защита на Карадере. А как ще отговорите на хората от Бяла, които днес излязоха на контрапротест, тъй като според тях този проект щял да реши проблема с безработицата не само на тяхната община, но и на съседни такива? Мисля, че всичко това, което се случи с застрояването на Черноморието, доказателство, че това е абсолютна фикция и някакси едни много розови идеи, които нямат никакъв шанс за реализиране. Това, което ще се случи, отново да бъдат освоени едни пари и един от последните перли на нашото Черноморие да си отиде, който е много важен център, не само екологично погледното, но и така чисто духовно, защото това е средище на доста хора, които се занимават с изкуство и култура, които избират такива места, за да си почиват, да се зареждат и вдъхновяват. Да се представите. Казвам се Петър Атанасов и съм от Варна. Господин Атанасов, често ли ходите на Карадере? Не. Понякога. Какво ще кажете за това място? Прекрасно е. Чисто, девствено, диво. Би трябвало така да се остане, според мен. Все пак от правителството дават гаранции, че екологичното ни законодателство ще бъде спазено при евентуалната реализация на този проект. Това правителство не може да даде гаранции дори за събирането на сметта в един град. Какво остава за екологични гаранции за някакъв проект, който е толкова мъгляв, че просто нямам думи. Фирма, която е 3 човека на кръст, да движи мегапроект за няколко стотин милиона евро. Това е според мен. Това правителство не може да гарантира дори собственото си бъдеще. Благодаря ви.